Добър ден, градинари, градинарки и хоби земеделци. Аз съм баба Данче, градинарката. Отдавна не сме се виждали и чували с вас. Така дълго очаквания дъжд, май ни дойде малко в повече. Да го не говорим, че в някои райони беше направо силно вредоносен. Но това няма да коментираме ние. Ние сме дребни хоби производители. Така, това е моята ябълка, Флорина, за която многократно съм ви казвала, че не трябваше да бъде на това място в моята зеленчукова градина, но когато засадихме първите дървета, след като купихме този имот, може би не бяхме планирали нещата в цялост. Така в разрастването на имота и така нататък. Казах, че не е тук мястото, защото върху ябълките се въдят много листни въшки, които преминават върху зеленчука и причиняват пренасят вирусни болести. Но така или иначе, тази ябълка, вижте, тя е вече 15 годишна, дори и тази година успя да завърже доста плод. Доста плод и това ми е основното дърво. Както многократно съм казвала, дърветата от този сорт имат специфичен начин на резидба, т.е. трябва да се оставят по-големи продължители на скелетните клони, скелетните разклонения. Аз майче съм оставила прекалено много удължители, предвид на което вижте, че дървото доста е увиснало. Няколко пъти ви казват, би трябвало да мина да ги разреда на ръка, за да бъдат по-едри, но нямам кураж за това, защото очаквам бури, ветрове, слани, не добри климатични условия, които не може да ги прогнозираме. Не можем на този етап да ги прогнозираме, предвид на което оставих почти всичко, което се запази върху дървото, така че плодовете са малко дребни. Беритбата я започнахме на 2 октомври. Тогава ни се видяха, че плодовете не са напълно озрели, т.е. не се отделяха много добре от клонката, плодната клонка, и напълнихме само 7 касетки, които така внесахме, и през цялото това време, тук 10 дни, с дъждове, ниски температури, аз се притеснявам какво ще намерим. Тая сутрин дойдохме, ето отново времето така облачно, отново се чудим, ще успеем ли да я оберем, но исках да ви покажа. Щетите са много големи, както ще видите тук долу. Оператора ще ви покаже. Основно са повредите от птици. От птици. Не толкова от вятъра, дъждовете, ниските температури. Вижте, че няма никакво гниене, което би трябвало да се очаква при тези условия. Кафяво гниене, сило гниене, меко гниене. Няма ги, но повредите са от птици. Както ще забележите, там съм сложила едни тъмно-сини найлонови турбички, защото битува мнението, че птиците се пропъждат от синия цвят, но явно при мен не действа, а и те вече са разкъсани вследствие вятъра и продължителното им наличие по растенията. И така, Флорина. За сметка на това, плодовете са получили невероятно обагряне. Невероятен цвят. Вижте как изглежда. Тук дръжчицата малко е късичка, но я има дръжчицата, защото при беритба, вече това го споменавахме при беритбата на есенните круши, е добре да се оставят дръжчицата. Дръжчицата, така плодовете по-дълго се запазват. Цветът е невероятен, но багрен, интензивно, привлекателен
има сравнително плътен, както ще видите тук, восъчен слой, който дава възможност на плодовете да се съхраняват сравнително дълго време. При самата беритба, защото това е зимен сорт, на който се надяваме някъде февруари, март на следващата година, живот и здраве, да ядем от него много внимателно. Много внимателно. Ето, започнахме тук в тая касетка, берем ги така всичко, няма предварително сортиране, ще го направим, дано да изпреварим така дъжда, който се очаква, след като ги внесем вътре. Вече казах, че ги съхранявам в най-северната част, най-студената част на моята стара къща, доста паянтова. Така, температурите обикновено през повечето време са 7-8 градуса. Не знам, вие имате ли възможност да подсигурите по-ниски температури? Все пак казахме, ние сме хоби земеделци, нямаме онези хранилища, където може да поддържате една постоянна температура. Обикновено за ябълките ниска положителна, да кажем 0-1-2 градуса. Даже така, в среда, която е обогатена с въглероден диоксид, така че да ограничите дишането на ябълките, което продължава и в този процес на съхранение. Още по-модерните в среда, обогатена с азот и така нататък. Ние правим това, което имаме. Ето и тук говоря за птиците. Не мога да си позволя да изграда заради това дърво някакво така съоръжение, клолове, подпори, така че да опъна мрежа и така нататък. Това е за производители от друго ниво, от друг мащаб и така нататък. И така, най-добре е за продължително съхранение така да оставите плодовете, които са типични за сорта, средни по размер. Тези, които са нападнати от някакви така вредители, набити по някакъв начин, всъщност въобще не трябва да събирате отдолу плодове за дългосрочно съхранение. Отдолу може да съберете, ако са по-запазени за някакви други цели. Да, най-набитите използвате ги така за първична консумация, най-отпред. Най-хубавите, най-едрите, които са най-атрактивните плодове, също не са подходящи за съхранение. Тях си ги изкарайте така най-отпред, за да се похвалите на вашите познати, какъв голям производител сте. Но обикновено най-едрите плодове, те са най-оводнени плодове. Най-оводнени и се съхраняват най-слабо. Трябва да ги използвате в началото, така че онова, което е средни по размер. Здрави! Вече казвах, нареждам ги в касетки, върху вестници, въпреки че в литературата ще срещнете върху мека хартия на 3 слоя. Не знам каква е тая точно хартия, не разполагам с нея. Ако става въпрос, повечето хора не четат вече и вестници, т.е. нямат и вестници, минаха на други варианти. И така, съхранявам ги през така периода на вкарване. Добре, че сега е хладно. Би трябвало да се оставят една нощ, да са ябълките на открито, да се изпотят и едва след просъхване да се вкарат в самото хранилище. Преглеждате ги първоначално на 5-6 дни. Ако има загнили плодове, инфекцията обикновено се разпростира и при останалите плодове. Изхвърляте, елиминирате каквото можете, използвайте. Има толкова рецепти за приготовляване на оцет и други компоненти, на пестил и така нататък. Аз лично съм решила, отдолу естествено имам достатъчно ябълки, да се опитам тази година да направя едно ябълково вино. Не съм правила досега един сайдер, малко е трудно, но съм правила плодови вина всякакви. Показвах ви ги в началните видеа. От 5-6 различни видове. Касис, малина, капина,
Арония. Особено привлекателно е плодовото вино от вишни, ако не сте пили, то е божествен еликсир, е в малки количества. Ще ви държа в течение, дали ще успея да направя и такова вино от ябълки. От ябълки. Така, казахме, добре озрели са вече, с изключително привлекателен цвят и вид. Добили са първи, пълните си качества са развили. Много добър сорт. Той е най-масовия сорт, с много така свежест, добра балансирана киселина и захари, добър аромат, добра съхраняемост. Дървото, тук това е 15 годишно, обикновено плододава редовно. Така, дори в тази критична година по отношение на ниските температури в периода на завръзване, вижте, че дървото се отплаща. Прибрали сме, казах вече, 7 касетки, така несортиране, по 10 кг, 70. Мисля, че тук ще оберем още толкова даже, така че около 150 кг за нашето семейство е абсолютно достатъчно, даже прекалено. Така че, ако ме слушат сега моите приятели и близки, така ще им предоставим поне за Коледа малко свежи плодове. И говорихме вече за ябълките, тяхното значение за организма, поради съдържанието на фибри, пектин и така нататък, са много полезни за храносмилателната система или оная максима, която знаете, една ябълка на ден държи доктора далеч от ден. Така че това трябва да си го гарантира. Предвид тук така особеностите на моята какво да кажа, на моята биография през този сезон, така много от дейностите, които би трябвало да извършим, ние занемарихме и тези пояси тук, вързани на ствола, които трябваше да ни намалят числеността на второто поколение на ябълковия плодов черви, останаха, така че тук искам да отвържа и да ви покажа дали ще намерим, на няколко пъти се опитвах, за пашколени гъсеници. Те обаче ще се развият чак на следващата година. Тук искам на оператора да предложа да дойде от тази страна, защото може да видите нещо много интересно. Именно по този повод аз се реших и да ви показвам. Така, виждате ли самия пояс как е нагризан от птиците на кълван? Това ме кара да мисля, че вътре е имало запашколени гъсеници и те не са вегетарианци, ами напротив, драго им е някое червейче. Те са много симпатични на ябълковия плодов червей, гладки, така пълнички, много добре изглеждат. И са се полакомили, предвид на което те са тук изгризали и пояса. Сега ще го махна. Би трябвало да го махна, да го изгоря, така че поне да имам този ефект, на който се надявахме за следващата година. Казахме, няма алтернативни мерки за контрол на плодовите черви. Това е пръскането, което аз много така държа то да бъде извършено. Така. Имаше нещо и падна. Имаше нещо, това са ухолязите. Чакай. Ето ухолязите и те си търсят място. Те не са ни вредители. И така. Сега оператора вижда ли тук нещо като гъсеничка или не? Тя вече е изгризана. Но ето тук може определено да видим. Ето завито в паяжина пашкулче. Гъсеничката се намира в така наречената диапауза, в състояние на покой. Тук може да видите и нещо друго, понеже е голямо дърво с много нападение. Ето виждате ли какви са тези тук рани?
Ето тези рани са получени също предишни години от птици, които са искали или са извадили запашколените по ствола ларви на ябълковия плодов черви. Запашколени. Така че вижте какво могат да направят те. И така, ние продължаваме беритбата, опитаме се да изпреварим дъжда. Перфектен сорт. Сега ще отидем и в така наречения горен двор, където ще ви покажа една друга ябълка от сорта Айдарет. Ето това е друго ябълково дърво от сорта Айдарет. И тук пак по същите съображения малко повече са завързалите плодове, предвид на което доста дребни така изглеждат. Пак поради същите съображения не ги проредих, така че са доста дребни. Точно тези ябълки аз смятам да използвам за приготовлението на сайдера домашен, на който съм се решила да правя и ще ви държа в течение дали се получава. Ето вижте, тук обагрането също е доста добро, но тук червеният цвят е друг червен. На флорината има малко лила, а тук няма това нещо. Би могъл да останат плодовете още малко, но ме е страх. И ще берем докато ни... Пак от птици ли? Пак от птици. Даже тук вижте, че повредите от птици са сравнително малко. Вижте и опадалите плодове долу са. Явно и птиците не ги харесват чак толкова. Изглеждат по-сухи. Така плодовете по-трудни са за консумация. Явно ги затрудняват. Но така или иначе това е добра ябълка. Даже бих казала и за свежа консумация. Малко дребно. Но червеният цвят е малко по-различен, интензивно червен. Така на пазара може да ги срещнете, по-едри, но се запазва това специфично оцветяване. Не са толкова сочни плодовете. Но така или иначе това дърво и тази година при тези така ниски температури надскочи, както се казва, себе си. Тук искам да кажа, че този участък, основната част от моята овощна градина, не се напоява. Та е поливано 2 пъти, по-малко, колкото да ги спасим от невероятната жега, която претърпяхме, но не и да налеят добри плодове. Докато долу, при зеленчуковата ми градина, покрай зеленчука, казах, че имам възможност да го напоявам само него. С този участък, там плодовете са много по-едри на флорина, въпреки че и там биха могли да бъдат по-едри. Тук имам още 2 сорта. Това е зимна пармена и отзад Фуджи. Само 1 клон плододава. Плодовете са още по-дребни. Не знам дали въобще да ги бера или да ги оставим, така да се каже, да затворим екологичната верига. Да дадем възможност и на останалите участници в това съобщество да преживеят. Ще видим колко ще наберем за сайдер и колко ще оставим. Тук това дърво съвсем слабо. Има няколко плода завързали. Ниските температури пролетта го завариха в лошо състояние, в чувствителна фаза, предвид на което слабо е завръзването. Това е сорта Грени Смит, за който съм говорила. Няколко плода ще ги оберем, тъй като Грени Смит е именно ония сорт, който се съхранява най-дълго време. Така,
Започваме интензивно да берем, но нека да ви покажа още един зимен вид, който ще оберем. Те са само няколко плода, така че нека пак да се преместим на долния, така наречения долен двор. Това е последното малко дръвче, което трябва да оберем днес. Няма къде повече да изчакваме. Тази джуличка, вижте, че вече има долу опадали плодове. Няколко пъти ви говоря и за тази джулия, която беше голяма. Бурята преди 2 зими така я прекърши. Аз оставих няколко издънки, за да видя какво ще се получи. Дали ще бъде културен сорт, не го знаем. Заварихме това дърво тук в този имот. Предполагам, че това е някакъв по-стар сорт. На мен лично ми прилича на пазарджишка ябълковидна. Ето сега пред вас ще откъсна този плод. Така, обикновени джулите се берат ето така, да има листенце. Може би сте виждали върху бюфетите на вашите баби на цяла зима имаше ето така наредени плодове с по 1-2 листенца. Обикновено те се берат след първите 1-2 по-леки слани. Познава се, че плодовете са подходящи за беритва, по-интензивно жълтия цвет и най-вече намаляване ето на това мъхесто окосмяване. Мъхесто окосмяване, то лесно се маха и става частично. Важно е джулите също да се оберат на време при закъсняване с беритбата. Много често се образуват така наречените кафяви петна. И може да загние плода ви сравнително рано. Обикновено те не се съхраняват продължително време. Най-често се обработват така още до декември месец. Няма да се затрудня с преработката, те са няколко. Обикновено правя нектар от дюли, при което изчиствам обелката и вътре семките. Тях ги варя допълнително и от тях получавам желе, много ароматно. Много ароматно. Обикновено си оставаме по няколко дюли. Ето това, което ви казах. Както бабите, те ароматизират цялата къща, за да си направя компот от дюли през студените дни. Въобще дюлята за мен, има много емоционални спомени, е един символ на домашен уют, на семейство, че някой мисли за теб. Когато в един студен ден се прибереш вкъщи и усетиш миризмата на дюля в цялата къща, някой е мислил за тебе, очаквате да се върнеш вкъщи. Може да сложите едно листенце индрише, една пъпчица и карамфил и аромата става още по-богат. Сега тук така от притчата за ябълката на раздора. Оная, дето знаете, Парис е трябвал да даде на най-красивите между богините и той се спрял на Афродита, защото обещала, че ще го сватосва за хубавата Елена. И той се е така поддал, но Атина и Хера решили да отмъстят, защото те също се смятали за красавици. И така пламнала Троянската война, а те се намесвали на различни етапи. Защо разказвам това? Защото има вариант, че ябълката на раздора не е била ябълка, а е била джуля. И всичката тая работа се е получила, защото Зевс планирал една сватба там на свои близки, да не стане много подробно, и не поканял богинята на зависта и на раздора. И тя донесла ябълка, а в някои варианти и джуля. Няма да се затрудна да я обера, ще се обера всичко, за да не я мисля. И ето започна едно естествено опадане. Красота. Много добро съчетание между танин и пектин. Много.
поради което се отразява перфектно на работата на храносмилателната система. Може всичко да използват. Особено се препоръчват семките. Семките, ако плодовете са здрави, вече няколко пъти казвам, че като късен плод много често тук се съсредоточават всички плодови червеи, но тук искам да ви кажа, веднъж съм пръскала по време на последното третиране спрямо ябълковите плодови червеи, така че ако може да изчистите, сложете семките в чайове при кашлица, респираторни проблеми. По същия начин може да изсушите, да си направите такъв чай, не само с семки, ами и с тистенца на самата джуля. Много добър плод, за който съм ви казала, има мнение, че се отразява особено добре на малките деца. Расте ли много бързичко, но в свежо състояние, поради високото съдържание на танин, тя не може да се консумира, но има изключения. Ето моя оператор, само като види джуля и започва да я дъвче. Не знам как го прави, но казва, че му било много хубаво. Така че прибрахме всичко. За съжаление, мушмулата ми тази година изсъхна, предвид на което няма какво и да прибираме. Трябва само да съдим. И ще съдим. Това е участта на хоби-овощара и въобще на хоби-земеделец. Като не може да използва някои по-скъпи, по-мащабни средства за укритие, за защита, той трябва да обновява всяка година, и аз така правя. Всяка година засаждам по няколко нови дървчета. Толкова от мен. Бъдете живи и здрави до следващия път и наглеждайте плодовете си. Наглеждайте. Мишките само ги очакват, както се казва, с голямо нетърпение. До чуване на всички!